Здравейте, пичове, аз съм Шейкзи и сега ще направя нещо като реклама на нашия клан. Като цяло много развива се все повече и все повече. Само да ви кажа, че клан честа го събираме за един ден 10 от 10. Това е супер якото. Който иска да влезне, но сам, че не може да влизат хора под 9-та арена. И да искате, не можете. Имаме ето го клана ни като цяло. Влизат винаги хора, вижте, това е едно след друго хора, вижте. Влизат едно след друго хора. И искам да ви кажа бързо, просто влизте, ако ви харесат. Ето ги хората. Ето и препечага професора. Ето го, много е добър. И лидера ни е, създателя на клана ни е Ачо БГ, той в момента играе. Той е лидера. И 11-та няколко дни даже се качи. Един Дамян е ко-лидера, той е бати пича даже. Голям пиче. Ето Ачо и Дамян играят, не знам дали е Friendly Battle. Не, няма да е Friendly Battle. Вау, Ачо играе на 11-та арена. Смело печага. И хора, това ще е всичко. Ако искате влезте, много ви моля. Само да ви кажа, чакайте. Само да видя нещо. Само да видя нещо и ще спра клипа. 44 човека имам общо в клана ни. Ако искате да влезете в клана ни, бързо влизайте, защото нали, влизат много хора и вече стане 50 и няма да можете да влезете, това ще е тъжно. И това бяха, надявам се да ви е харесало и да не забравяйте да не влезете в клана ни, много як и довиждане.